За да създадете своите утвърждения, първо трябва да изясните на себе си: в какво вярвам? Какво искам? От какво имам нужда? Какво не желая да ми се случва? Повтаряйки ги ежедневно, можете да препрограмирате подсъзнанието си, да повярва, че желаната от вас реалност е възможна. Това от своя страна може да ви помогне да привлечете правилните възможности и хора в живота си. За да създадете ефективни утвърждения, трябва да се съсредоточите върху това, което искате, а не върху това, което не искате. Например, вместо да казвате «Не искам да съм беден», трябва да кажете «Аз съм богат и изобилен». Важно е да използвате сегашно време, сякаш вече сте постигнали желаната реалност. Чувствали ли сте някога, че има нещо, от което изглежда не можете да се оттърсите в живота си?